Здравейте, врачани! Днес, 5 януари, от 17 часа заповядайте в музея на Враца, регионален исторически музей, за премиерата на филма 100 000 крачки с Ботев, нашия втори филм от бъдещата трилогия Търсачи на изгубения Ботев, посветена на войводата. Днес е Ботевата вечер с Ботев, а утре на 6 януари, когато е и самото рождество на Христо Ботев, Йорданов ден, ще се проведе официална Ботева вечер, но тя ще бъде без Ботев, а с приказки на професори и други историци и актьори. Днес заповядайте от 17 часа, за да видите истинския оживелия Ботев и да бъдете наистина така заредени с онова патриотично емоционално чувство, което предизвиква у нас войводата. За мен е приятно така да ви представя един от участниците във филма, Костадин Султов, който играе ролята на водещ и рецитатор на Ботеви стихове, на самите произведения, които е писал Ботев, и на други стихотворения, които съвременни автори са писали за войводата. Какво беше така усещането на похода, може да кажем, на зрителите? Усещането за мен лично като актьор беше много вълнуващо и съм изключително щастлив, че имах възможността да участвам в този проект. Затова призовавам всички врачани, които се чувстват българи, които носят българското в себе си, да заповядат до вечера в 5 часа, за да може да се срещнат и лично с актьора Филип Филипов, да си направят снимки с него. Знаете, той е много така емоционален, атрактивен, да взема децата със себе си, защото това са така филми, прожекции, които са много български, много истински, и мисля, че ще бъде един празник за всички врачани до вечера, този филм. И можем така да призовем все пак, нали, ръководните фактори в града и културата най-вече да започнат да ценят този човек, когато ние го открихме и когато гледаха вече над 100 градове и села у нас и в чужбина и в доста държави по света, и всички казват, това наистина е Ботев. Това е човек, който и физически, и душевно прилича на войводата, но някак си така остава неоценен в нашия роден и любим град Враца. Надявам се това да се промени, и то във връзка с 140 годишнината от Ботевия подвиг, която е тази година на 2 юни, и така заедно да отбележим по един достоен начин тази голяма и светла дата и със следващите ни проекти, които планираме. Дай Боже, в момента се пише сценарий за други наши проекти, но аз така не обичам да разкривам за бъдещи творчески планове, че направим така официално съобщение към медиите и към врачанските медии по-специално, когато има нещо вече така официално черно на бяло и финансирано, и така подготовката за филма, когато стартират първите снимки, с удоволствие пак ще кажем нещо повече. Точно така. Утре пък е международната премиера на филма в Букурещ. Тръгваме веднага след премиерата до вечера във Враца за румънската столица, където в посолство на България, заедно съвместно и с Румънското културно министерство, ще излъчиме филма с румънски субтитри за всички наши сънародници и за румънската общественост в Букурещ. Така че това е утре от 19 часа в столицата на Румъния. След това пък на 7 в Дом на културата Красно село в София ще бъде втората столична премиера след тази в Руския център, която беше преди няколко седмици. При пълни зали преминават нашите прожекции. Хората много се радват и се вълнуват. И особено в чужбина хората имат потребност от това нещо. И наистина предизвикваме онова забравено чувство за България и за българското, което като че ли се губи днешно време. Де е България? Нали, както е питал дядо Йоцо, ти не издаде, но аз ще кажа, че следващия наш проект е за Иван Вазов, патриарха на българското слово. И както дядо Йоцо се е питал, де е българското, така и ние се питаме днес и се чудим, но ние ви казваме къде е. Не е в протестите, не е в безмислените викове и ура, долу и така натам. Не е в политиката, а в осъзнаването, таченето и почитането на историята и нашите национални герои. И това правим и ние от незабравимата България.